Гледаме новините по нова и опитите на жителите на пернишкото село Дивотино да изгонят злите духове. Ники, изгонихте ли духовете? По две причини сме тук в село Дивотино, в центъра на село Дивотино. Едната причина е, че тук са най-симпатичните, най-страшните кукери в цялата област. Виждате ги около мен. Освен най-симпатичните и най-страшните, явно и някои от най-почерпените са там. Виж им чедъра, Румене. Даже и той е страховит. Явно отдавна им е бойно оръжие. Нека да видим какво се прави, за да се изгонят злите духове. Във всяка къща правите сватба? Да, във всяка къща влизаме аз и младоженеца, попа ни венчае. Тоест такава мъжествена булка. Тази вечер аз съм хубава, искам да танцувам с теб. Не само духовете ще избягат, ами и цялото село ще се опразни. Бегай! Ако булката не помогне, има и други начини да избягаш от злите духове. Нема се боиме, че правиме бомбоубежище и това е. Живи и здрави! Охо! Винаги съм предполагал, че злите духове не могат да проникнат в бомбоубежище, ама... Бърка се. Сега вече съм сигурен. Нема се боиме, че правиме бомбоубежище и това е. Живи и здрави! Охо! И ти да си жив и здрав! И да съберете много дарове! Даровете в Дивотино се трупат в това уникално превозно средство с софийска регистрация, модерна аудиосистема и дори аларма. Така като гледаме и най-малко с една конска сила. По-скоро силата е магарешка, Геро. Румене, това превозно средство е толкова модерно, че силата може да е и магарешка, и конска, а понякога може да е и двете. Даровете в Дивотино се трупат в това уникално превозно средство с софийска регистрация, модерна аудиосистема и дори аларма. Важното е, че има аларма и червен пискил. А както добре знаем, където има превозни средства, винаги се мира и по някой катаджия. Или катаджик. Модерният отпечатък върху традициите допълва симпатична катаджийка. А дават ли ти пари? Да, разбира се. Колко събра вече? Това е тайна служебна. Ето това е истински орган на реда. Нищо не може да измъкнеш от него. А дават ли ти пари? Да, разбира се. Колко събра вече? Това е тайна служебна. Колко рушвета прибра? Колко? Това е тайна служебна. Колко е часа? Колко? Това е тайна служебна. Празникът е хубав, обаче нещо ми липса. А какво е празникът без домашно дивотинско вино? Ако искаш, опитай! Гара Дембеле се върна в България. Ако искаш, опитай! Това не е Гара Дембеле, Геро. По-скоро е някой зъл дух, който се е докопал до виното. Ако искаш, опитай! Освен да гоним духове на този ден, има един специален обичай за здраве. Гледаме предаването на кафе и то по Нова телевизия. Понеже времето ни е кратко, искаме мечката, която е изключително важна част от този ритуал, да изпълни така нареченото газене. Геро, тази мечка много ми прилича на един телевизионен герой. Майтап бе, Уили! Няма значение на кого прилича мечката. Важното е да те гази за здраве. Ако мечката беше истинска, цяло щастие щеше да е, ако след самото газене останеш цял. Виждате какви страсти, какви емоции се вихрят. Тук гонят се духовете. Сигурен съм, че дори да има един единствен зъл дух, той вече е избягал през 9 планини в 10. И ние сме сигурни! Но дори и да не са... Нема се боиме, че правиме бомбоубежище и това е. Живи и здрави! Охо!